Пипи живее съвсем сама във вила Великула, която е стара къща. Тя няма нито майка, нито баща, но това ни най-малко не я тревожи, защото си има кон и маймунка, а в съседната къща живеят две нейни другарчета, Томи и Аника. Пипи е най-силното момиче на света. Стига да поиска, Пипи може да вдигне коня си на една ръка. Тя дори не се страхува от крадци. Освен това е богата. Има цяла торба пълна с златни парички. Всеки ден Пипи, Томи и Аника играят заедно. Пипи е облечена чудновато. Тя винаги измисля интересни игри. Защитава слабите. Пипи е добро момиче.